Кое бе? Оф, не те разбирам! Колана. Господин Кирил, служете си колана. Ама госпожа, не ви знам фамилията, обаче точно това правя, ако не виждате. Така. Нека да включиме... Какво правите? Включвам двигателя да загрее парното. Потегнете, ако обичате. Какво правите? Ами колата ви засече! Чакайте пак да пробвам. Колата не е виновна. А коя Виновен е си? шофьора. Направо ме ядосахте, чайте си навие ръкавите. Ще направо не мога вече. Внимателно. Пазете дистанция. Внимателно. Ама госпожа, внимателно, ма като ми говорите толкова много от вашия акцент, нищо не вър разбирам. Не викам. Овчай, че ми звъни телефона. Киро! Киро, хванете колана! Ама какво говоря? Ало, да. Да. Хванете телефона!